Здравейте, приятели! Днес аз искам да ви разкажа как да намалите разхода на вашата автомивка, по-малък да ви е разхода на електроенергията, защото сега знаем за колко е скъп тока. При нас ми използваме система Bypass с изключване VRT3. Това е много здрав италиански байпас, който се работи, но трябва да знаете, че той като разходник на автомивките. Трябва периодически да ги провервате, да ги тествате как ти се работят. Ако той има ресурса, трябва да се минява байпас. Това е важно, това като в колата частите се минява. Защото всичката вода минва през него, всичкото налягане, той го регулира. Той връща излишното налягане към помп, той го върти. Всичко, тези важни програми минват през него. При нас ми използваме неговия ключ като сигнал, да виждаме когато трябва да изключваме помпата. Той ни дава команда и ми с нашата електроника виждаме, че той даде команда и изключваме помпата да ни харчи ток. Това не всички си го правят. Когато гледате си оборудване или как да го направите на вашата автомивка, това може да се направи. И Sapiro оборудва, слагаме наше табло, ви слагаме качествени байпаси и да намалите разхода за вашия ток. Благодаря ви за внимание.